Александър Димитров, мой специален гост. Здравейте, добре дошли. Добър вечер, добре заварени. Какво е това, което тревожи света в наши дни според вас? Света е разтревожен от толкова много заплахи, мними, реални, че доста време си мисля върху това, кои са, как да разграничиме истинските от мнимите заплахи, защото наистина медиите ни заливат с какви ли не опасности, които ни грозат. Като моето дълбоко убеждение е, че всъщност по-голямата част от тях не са реални, не са истински. Именно, и те са толкова много, именно за да могат да маскират истинските, реалните опасности, които всъщност не толкова ни грозят, колкото са ни обладали и ние сме в техните, така же, тяхна жертва. Чи е светът, в който живеем? Чи е светът? Ние сме временни пътешественици в този мир. От тук следва и да имаме едно много по-сериозно и много по-различно отношение към този свят. Всеобщо убеждение е, че света е наш. Че ние сме господарите на света и следва да живеем в него, черпейки ресурсите му неограничено. Кой колкото може. Ако намериш едни пари на улицата, те си твой. Нали? Или портфел. Някой ще го върне, друг ще си ги вземе. Някой ще каже голям късмет. Но в по-широк смисъл ние разглеждаме света. Масовото схващане е, че светът е източник на ресурси. Света така живее, като източник на ресурси. Без той да е наш. Без да е наш. По същия начин разглеждаме и всички ние, живеейки в този свят, ние разглеждаме света като източник на ресурси за изграждане на кариерата ни, за присвояване на нещо. И когато цялата цивилизация живее така, света се превръща неизбежно в арена с блъсък на страшни конфликти, на грабежи и кръвопролития. Това е един много важен въпрос, на който ако ние успеем да си дадем отговор, всъщност, чия света, и честно да отговорим, наш ли е, не е ли наш, а той не е наш, защото ние не сме допринесли с нищо. Никой от нас не е допринесъл с нищо за появата на този свят. Не случайно някога изхвърлиха Бога на бунището, защото беше неудобен. Крайно неудобен. При наличието на Бог в общественото съзнание, това схващане не работи. Трудно има робство. Наистина. Трудно то вирее. Трудно виреят грабителските войни. Трудно вирее грабителското отношение към планетата, което днес се опитват да спасат по един безполезен начин разни движения зелени за, как да кажа, за спасяване на планетата. Когато те са безсилни пред, всъщност, пред онези мощ на разграбване, която е приета от общественото съзнание. Тоест проблемът е в общественото съзнание. В съзнанието на хората, които считат, че света е техен. Оттам, то тогава се променя и нашето поведение на сцената на този свят. Дали това е място, в което ние свободно можем да черпим ресурси, или това е просто поле за изява на нашите качества, които вече наистина са наши. Това е единствения начин, по който можем да се реализираме, когато в света ние се проявим със своите качества, допринесем с нещо. И тогава се появява една друга парадигма на развитие на обществото. Ако отрано на децата им се каже това, че света не е наш и ние сме тук, вие хубаво казахте, гости, наистина, ние сме гости. Абсолютно. Кратковременни гости, тогава цялата настройка на гласа, която има обществото, не само в България, в света изобщо, ще бъде различна. Но, уви, това не е така.
За Александър, нас... Александър, искам да ви предизвикам с още по-силни думи. Знаете ли, осъзнаването на това не води до нищо друго, освен до още по-голямо разграбване. Аз не съм видял света да прави крачки към обратното. И движения, които уж инспирират любов към природата, всъщност са едни от най-опасните икономически лостове, чрез които се подхранва вътрешно напрежение във всяка една страна. Вие говорите за политики. Не. Аз говоря за начин на живот. Това се е превърнало в начин на живот. И взимам повод от вашите думи, които бяха откровенни, за да подходя по същия начин и ви задам следния въпрос. А какво лекарство предлагате вие? На този етап имам два избора. Единият е да подскажа избор, път, който може да направи, но това е избор, който трябва да направи всеки един от нас. А вторият е доста метежен избор, защото с което не знам доколко ще помогна на това предаване, тъй като наистина то ще се превърне в едно метежно предаване. Ще го предизвикам, защото аз ще подканя хората да откажат да приемат тази реалност, която всъщност ги поробва. Цялата конструкция на света, такъв какъвто е през последните много столетия вече, е такава конструкция, която да пороби човека, да го пороби човек, да пороби човечеството и човека в частност. Да го лиши от неговото естествено право да се изяви като богосътворен и да живее в един справедлив свят. Ние сме поставени в условията да живеем в един несправедлив свят, да се бунтуваме срещу това и да не можем да направим нищо, защото сме лишени от инструментите, чрез които бихме могли да се освободим, защото са ни убедили, че няма смисъл. Света е прекрасен, този свят, който сме избрали да живеем, е прекрасен. Цивилизационният избор, който направихме наскоро, също е най-добрия възможен, поради което ще живеем така, както живеем, приемайки всичката мерзост, всичката Александър, несправедливост на света. Добре, но в цялото това нещо, за което тръгнахме да говорим, като че ли би трябвало да има частица е много, по-малко частица, която да възпламени всичко това, за което вие говорите. Коя е тази частица? Бъдете философ. Любовта. Единствено и само любовта. В най-универсален смисъл и в най-частен смисъл. Но заимствате Христос, прощавайте. А вие какво бихте ни казали? Че защо да не го заимствам? Напротив, аз мога смирено само да го направя без никаква гордост, че го правя. Да? Любовта е онова средство, което, онова нещо, което ни всъщност истински ни различава от останалия животински свят. Не разума. Това е много голям вододел между теорията за човечеството. Кое отличава човека между живия животински свят и разумния свят? Не разума, любовта. Видяхте ли как въздъхнах? Да. Аз и мисля, че ние все по-рядко и по-рядко обръщаме внимание на това чувство. И го заменяме с някакво фалшиво чувство. В какъвто и свят, може би според мен, също живее. Фалшив. Фейк свят. Ние продължаваме да констатираме обстоятелството, че представите ни за нещата се различават от това, което ние имаме за тях. Реалността за нещото се различава от нашата представа за него. Развитието на цялото ни общество, което е спънато, което не се развива, заблуда е. Това е една чиста диверсия, която тече от медии, от всякъде, която обществено-политическата система реално се опитва да докаже на членовете на това общество, е, че видите ли, България прогресира. Нищо подобно. България не прогресира. Тя е в тежък застой. Клонящ към кома.
способно да доведе до гибел. Причините за това, са много. Ние няма да имаме времето в момента в това предаване. Аз да ви разкажа, макар че се опитах в някои от предишните ни да ви подскажа, да изложа някои централни, важни от тях. Но така или иначе, една от големите причини заради разминаването между представа и реалност е в обстоятелството, че ценностните системи, които ценностната система, координатната система, с която ние боравиме, е разместена, подменена. Доброто стана зло, злото стана добро, красивото грозно, грозното красиво. Пошлостта стана общоприета, скромността е грозна, глупава, немодерна, непопулярна. Практически почти всички ценности на чест, достоинство, вяра, любов бяха подложени на отрицание. Самата същност, естеството на човека беше подложено на съмнение. Мъж ли си, жена ли си? Що за лудост? Що за лудост? И това се опитват политическата коректност, която в момента е един намордник на обществото, се опитва да ти каже, че ти обиждаш някой. Никога не обиждаме. Но това подлагане на съмнение, разцентроване на ценностната система се превръща в онзи инструмент, чрез който ти проваляш хода на човек. Знаете ли жироскопа какво е? Жироскопа е това устройство, което в самолета позволява на пилота да се ориентира в пространството. Горе-долу, ляво-дясно. Най-вече горе-долу. Жироскопа ни е обърнат. И когато пилота, който кара самолета, си мисли, че лети нагоре, всъщност той лети надолу. И вечно пада и се забива с носа в земята и катастрофира. Ние се чудим защо непрекъснато има катастрофа след катастрофа, проблем след проблем, криза след криза, в коя не област те не се проявяват. А къде са възходите? Къде са великите постижения? Къде са победите? Няма ги. Що ги няма? Защото ние непрекъснато падаме надолу. Обърнали са ни жироскопа. Дайте да пърси оправим първо жироскопа и после да се опитваме да излитаме. Защото ние няма да летим нагоре, а ще се забиваме надолу. Това е ценностната система се обръща и това е съвсем целенасочено, систематично, методически осъществена операция. Най-общо казано, дългогодишна. Дългогодишна. Не от вчера. А какво да правим, Александър? Всеки един от нас е свободен да откаже да приеме това. Да откаже да бъде, да се разбунтува. Ето, нека така да го кажа. Ние трябва да се разбунтуваме срещу тази нечовешка несправедливост, в която живеем. Опита да ни се поднесе несправедливостта като нещо естествено е лъжа. Несправедливостта не е естествена. Хиляди поколения, хиляди хора от десетки поколения са се борили срещу несправедливостта. Давали са живота си, жертвали сте се. Понятието жертвоготовност е изчезнало от нашата действителност. Саможертвата е изчезнала. Каква е онази ваша убеденост, която толкова разпалено ни казва, че днес света е с обърнат жироскоп? В частност света, изобщо в частност България, но аз, както и минали път ви казах, се интересувам от света, се интересувам се от България и защото тя е част от света, но България е в центъра на моя интерес. България не процъфтява. Защо? Населението на България намалява. Защо? Българите не живеят щастливо. Тук, разбира се, трябва да се сложи една скоба, защото щастието е субективно понятие. И аз не бих злоупотребил с това дали те живеят щастливо или не, но общо взето знаете ли, сме подложени на един натиск, който е несправедлив спрямо други народи в Европа, преди всичко. Знаете ли, че около 1 милиард индийци живеят по-зле от българите, но се чувстват щастливи според едно световно проучване, което
Дори сме цитирали в това. За това не исках да знам за тези проучвания, знам за това обстоятелство. По принцип, този 1 милиард индийци, това са сравнително бедни хора, за да не кажа бедстващи, които нямат почти нищо. Това е свързано с едно духовно, на един резултат, който се превръща в духовен резултат, когато отсъствието на материални блага води до духовно щастие. Нещо, което при нас е по-трудно осъществимо, защото трябва да преодолеем материалните зависимости, които имаме. Но не е ли точно това капана, Александър? Безспорно. Безспорно. Моят твърдение и теза е, че ние трябва да концентрираме нашите усилия в изграждане, развитие на духовните ни качества и сили. Отново ще се върна на първия въпрос за това, чия светът. Именно защото, ако приемеме и се съгласиме с тезата, че света не е наш, ресурсите му не са наши, тогава представете си как трябва да се изявят хората, населяващи този свят. Те биха били лишени от ресурсите му и при все това поставени в положението да се реализират. Откъде ще черпат ресурс? При отсъствието на такива. Сега искате от собствените си ресурси, от вътрешните си ресурси, които не са материални, а са духовни, което автоматически ще доведе до развитие на друг вид качества от човека, които не са свързани с материалната експлоатация на експлоатацията на материята. Ние сме наематели в този свят да приемем тази терминология за условна. Ако се така отправим отпратка от Светото писание, там ние не сме такива, не сме наематели и света ни е даден. Но колко пъти е бил отнеман от нас? Точно според тази книга, която цитирате. Съгласен съм с вашия въпрос. В ръцете ни е съдбата ни. Съдбата е в ръцете ни наистина и само от нас зависи доколко ние ще можем да продължим да живеем и в този свят и да го експлоатираме така жестоко и безумно го експлоатираме. Не се замисляме. И моята, така, една от причините, заради които се съгласявам на участие в тези предавания, е именно да се опитам да предам идеята, че ние имаме право на избор. Не само, че имаме право на избор. Нашата воля, нашият глас е от значение. Не по смисъла на тази, на псевдодемократическата така доктрина, която ни се опитва да ни убеди, а самата тя е част от голямата постановка на поробване. Но наистина ние имаме волята, силата да преодолеем тези негативни, отрицателни, вредоносни обстоятелства, които ни заобикалят. И сме длъжни, нещо повече, длъжни сме решително да постъпиме. Ние сме длъжни в качеството си на актьори на тази сцена, а не на потребители, на блага, да правим онези избори, чрез които да спасим собствените си души, а и света. Хубаво ни нарекахте актьори. А какво мисли режисьора по темата? Даваме ли си сметка? Ами, обикновено това се разбира накрая. Когато сметката плащаме ние. Да. Когато сметката плащаме ние. А очевидно от историята на цивилизациите, те винаги са плащали сметката по един и същи начин. С финал, в който дори може би не са се чували и аплаузите. Да, така е, уви. Уви, но аз отново, тъй като наистина не съм съгласен с дефиницията за хейтър, напротив, аз съм много, бих казал, отчаиващ оптимист. Мога да кажа само, че ние имаме удивителни шансове да спасим себе си и света. Зависи от нас. Трябва да се съгласим с това, че сме длъжни да направим крачки, стъпки, действия, да предприемеме действия, да се бунтуваме, ще повторя, да се бунтуваме, ако трябва. Да не забравяме, че бунтът в условията на една несправедливост е абсолютно легитимен. Когато са горили евреите в камерите,
е имало закон и е било напълно законно евреите да се унищожават. Да, имало си е закон. И онези, които са престъпвали този закон, са били престъпници. Днес отново се извършват същите чудовищни несправедливости спрямо света, спрямо европейските държави, спрямо България. Същите, че ако не и по-големи. И ние ще търпим, да не. Аз казвам, да не търпим това. Александър, но даваме ли си сметка, че все пак всичко това, което ни заобикаля, е сътворено от нас самите. То е такова заради нас самите. Е да, тогава, кой е злодея? Ние? О, това се крие голямата хитрост и предизвикателство. Самите ние сме злодея и ние трябва да преборим демоните в себе си. Без това ние няма да минем изпита. Да? Но същия този злодей понякога и е добър творец. Той е Леонардо, той е Микеланджело понякога, той е Никола Тесла. Не е нужно да ги изборяваме. Те са толкова много и са именно онова потвърждение за нашата богоподобност, за нашето богосътвореност, за това, че в нас дреме Божията частица. Не е нужно да ги изборяваме. Знаете ли, аз бих уважил повече дори онзи неизвестен, скромен, непознат човек, който прояви алтруизъм, себеотрицание и жертвоготовност и никога не се разбере за него. Но той извърши едно добро дело спрямо ближния си. Той е не по-малко важен от Леонардо в очите на Бога. А и в очите на човечеството би трябвало да е така. И като заговорихте за това, срещате ли такива хора днес? Мнозина. Тоест, има ги все още, не са изчезнали напълно? О, не. Мнозина. Аз съм вдъхновен от тях, въодушевен от обстоятелството, че съществуват много са. Виждам ги в различни точки на България, повече в България, разбира се, говоря за България. Аз чак толкова в чужбина нямам възможност да гледам, макар че и там, разбира се, съм бил свидетел на различни неща. Но тук ги познавам тези хора, които жертват времето си, имотите си, финансовите си ресурси, за да могат да правят добро в името на България. Това са преди всичко патриоти. Хора от средите на патриотите. Не говоря за политическата дефиниция. Да, разбрах ви чудесно. А хора родолюбци. Дори не толкова патриоти, колкото по-точно понятие родолюбци, които милеят за България, страдат от за това, че тя е в окаяното състояние, в което е, и се опитват да направят много. Познавам една 70-годишна жена, която, една жена, която в момента е към 89, която на 70 години започна да строи храм. И го построи. Една от най-красивите църкви в Асеновград. Знаете ли каква грамадна църква? Тя беше инициатор, по нейна инициатива. Много хора допринасяха, разбира се. Не е само нейна заслугата. Но тя беше онази, която за мен беше пример за това как може. Тя е една бедна пенсионерка. Тя не е нищо, няма някаква социална, политическа или обществена роля. Бедна, възрастна пенсионерка. Хвана се, започна да строи църква и я построи. Удивително. Помните ли отново една метафора за църквата вътре в нас? Подсещате ли се? Храма. Храма в нас. Да? Да. Подсещате ли се? Да, ние го носим в себе си. Всеки носи Бог в себе си. Не толкова храма, не толкова църквата. Всеки носи Бог в себе си. Така да бъде. И когато е така, вие какво отговаряте на всички онези, които ви казват, че идва свършика на света? Аз не съм убеден, че идва свършика на света, но дори така да бъде, ще кажа следното. След свършика на света, отново ще бъде ден. Този разговор може да приключи и тук. Но ми се предизвиках ти ме и ми се иска да ви задам един такъв въпрос. Какъв ще бъде този ден? Мрачен
дъждовен. Не. Слънчев. О, не. Това ще бъде един сияен ден. Всеки първи ден е сияен. Защото в него тлее зародиша на надеждата. За един по-справедлив свят. Ако ние сме се провалили в поредния опит да сътворим цивилизации, то в първия нов ден ние ще неизбежно Бог ще ни даде и надеждата, и вярата, и любовта, за да сътворим тази цивилизация, каквато може би и нещо съществува. Александър Димитров, благодаря ви за това участие. Аз също.